И здравейте, пичове! Казвам се Ивайло, а вие с моя клип, който искам да ми помогнете, ако някой от вас знае. FIFA 15. Ето, в FIFA 15, че да си я оправя, ми цепи много. Разбирате ли? Много. От началото, сега да ви обясня, от началото, когато си пускам FIFA-та, нямам никакви проблеми, докато не стигна до матч. Станали за матч, просто лага е ужасен. Така, сега ви показвам параметрите на компютъра, после ще ви кажа и настройките, ще ви покажа и настройките на FIFA-та. Така, това ми е видеокартата. Тук нещо да гледате друго, не знам, пишете ми в коментари, това са тук драйверите. Така, сега, показвам ви RAM-та. Така, опа, не бе, това бе, какво натисна бе, свойства бе. Така, показвам ви RAM-та. Това е. Според мен ми е слаб процесора. Не процесора, това, херцовете, но даже и от процесора. Така, 4 ГБ RAM, в параметрите на FIFA-та, номиналните настройки са 4 ГБ, аз ги поддържам, 64 битова операционна система. Така, Windows за Munda може и от Windows, не знам, затова правя този клип да ми, ако някой от вас знае, да ми помогне. Така, FIFA Setup отваряме, после отваряме и FIFA 15, ето тези настройки. Така, това и това са настройките. Ето, това са двете главните настройки. Така, това. Ако някой от вас знае. Гледах много клипчета в YouTube, всекой от тях показва тия двете неща и при мен пак не работят. Показва и тази програма, която и при мен не действа. Не знам, действа ли нещо, прави ли, и някой от вас да ми помогне, ще съм изключително благодарен. Ще се съмна за канала му, ако има, и ще направя всичко възможно. Ще съм много благодарен наистина и направо ще ви правя серенада. Пичове, много ще съм благодарен, ако някой ми такова това да ми помогне. И това беше от мен. Дано ви хареса този клип, който ви хареса той, аз искам.